Астероидът, който е кръстен на хасковлийката Росита Кокотаникова, е открит на 14 октомври 1998 година от американската обсерватория Лоуел. В нашата област на изучаване на малки тела в Слънчевата система има традиция по време на една конференция, която се случва на всеки 3 години, е да се изважда един списък с заслужили учени, които са допринесли по някакъв начин за областта, на които да бъдат почетно кръстени астероидите. И в нашия случай сме над 100 учени от цял свят, които са препоръчани от някой колега от областта и са одобрени от комисия, като свършили добра работа по изучаването на тези тела. Русита е на 30 години. Завършва природо-математическата гимназия в Хасково през 2009 година, като е била част от българския национален отбор по астрономия. Продължава образованието си в университета в Бремен, следва магистратура в няколко европейски държави и защитава докторантура в Англия и Германия. В момента работи като изследовател в Европейската астрономическа обсерватория. Аз съм на такава позиция, в която имам 75% от времето си за научни изследвания и 25% посвещавам на организацията. Тоест в момента работя по развитието на инструменти за бъдещия най-голям телескоп на Земята. Любовта си към астрономията Кокотаникова наследява от родителите си Йоана и Димитър. Майката ръководи клуб по астрономия в Младежкия център, а бащата е директор на Националната астрономическа обсерватория в Димитровград. То е признание и за родителите ми, които винаги са ме подкрепили да се развивам в тази област. Никога не са ме карали да се занимавам с астрономия, но в момента, в който проявих интерес, винаги са ме подкрепили и са ме помагали с каквото могат. И сега, когато вече имам някаква професионална реализация, вече мога да се нарека професионален астроном и учен, това идва като някакъв знак, че може би се е случило вече. Това не е първият астероид, който носи името на българин. Такива вече има 40 на брой.